Георгиев и Николай Михайлов се утвърдиха като вратарите с най-много сухи мрежи на този етап от шампионата, по 9 за двамата. По 3 сухи мрежи и за Пирин, и за Левски след подновяването на първенството. Уелтън. Още един удар на Уелтън! Левски открива резултата! Минутата е четвърта, вълшебно изпълнение от страна бразилеца и сините вече излизат напред. Никакъв шанс за Янко Георгиев да реагира по-добре при този фантастичен изстрел от страна Уелтън. Блестящо начало на срещата от гледна точка на сините. И със сигурност точно това са очаквали и са искали да видят всички тези привърженици, които са взели своите места по трибуните и подкрепят Левски. В случая Уелтън се бе оказал на десния фланг, което му позволи, получавайки топката, да влезе към средата на игрището. Там насете вече с левия крак да търси този завършващ удар, който беше напълно безапелационен. Със сигурност гол, който е сред претендентите за гол на сезона. Фантастично изпълнение от страна Уелтън. И още в началото на срещата Левски вече е напред в резултата. Нов гол майстор за сините владее. В случая връща към своя сънародник Цунами.